на излъчена победа, но за това е много добре. Показахме характер. Благодаря на Гот. Благодаря на Гот. Този картон, втори жълт и следователно червен картон на Борис Галчев. ЦСКА в 29-та минута остава с човек по-малко на терена. Тони Силва, не бе готов Тони Силва за това подаване, но пък грешка сега на Станислав Ангелов. Ангелов тук фаулира. Туспа за ЦСКА, Тони Силва спечели Туспа. Това трябва да бъде и втори жълт картон за Станислав Ангелов. Невероятно развитие на матча, дами и господа. Как всичко се обърна само за минута. Сигнал на рефера. Емил Гаргоров и ЦСКА повежда на Левски с 1-0. Полза на Левски, може би последна възможност за сините. Центриране в наказателното поле, може би най-ниския на терена. Гаргоров игра с глава и това е последният съдийски сигнал на главния арбитър Георги Капаков. ЦСКА победи Левски с 1-0 в супер дербито на българския футбол. Единственият гол вкара Емил Гаргоров. За Тони Силва да центрира правилно с тебе крака. Серджио Буш нанесе удар с глава. Победата се намира именно още място. Сега обаче още една пропиляна възможност от гостите и добро подаване към Серджио Буш. Буш ще може да отправи удар. Точно така, 1-0 за ЦСКА. 16 минути играят. На скорост в тази атака удар директно в вратата на Емил Михайлов и да направи резултат. И 2-0, точно така се случва. 2-0 за ЦСКА. 23 минута, Антон Караченаков. Сега с 200 играчи на Бог да направи безпомощен игрител. Шанс сега за Маркиньос. Все още Маркиньос. Караченаков е на удобна позиция. Какъв пропуск! Финтира и Николай Николов пъти да подаде на останалия очи в очи с Емил Михайлов, Антон Караченаков. Три играчи на ЦСКА се готви да изпълнят този свободен удар. Караченаков обръща към Тончи Кукуч. Може да удар Кукуч. Какъв гол! Страхотно изпълнение за левия защитник и ЦСКА вече води с 3-0. Остави шансове на вратарят, но какво правят играчите в страната на Марик? Буквално се разпръснаха. Удар на Петър Тончев, право в ръцете на Яков Дивиш. Необедително меша. Хубава възможност за ЦСКА. Серджио Буш за Тони Силва. Тони Силва! И това ще бъде 4-0. Има обаче за Саша да отиде във вратата на гостите. Ще за Саша Тони Силва! Тук е Жуанкис. Центриране за Жуанкис. Шанс за футболистите на Люксембург. Удар право в ръцете обаче на Емил Михайлов. Страхотно подаване към Серджио Буш. Ще може ли румънецът да вкара втория си гол? Тази вече
Александър Тучев го реализира. Ще се върши. Няма засада на Серджио Бус след подаването на Кукуча. Той към Орелиан Жоаким. Сега той не бе играл в Англия до този шампионат. Има преди възможност за пети гол на ЦСКА. 3 октомври 1971 година. Излежно подаване за Жоаким. Шанс за Жоаким. Спасяване на Емил Михайлов. Във вратата на противник от Дупница. Може би се задава и пети така в Маркиньос! 5-0! 3 минути пъти края на двубоя. ЦСКА отбеляза петия си гол.
Иванов.